И здравейте хора, днеска ще снимаме Майнкрафт на телефон. Това ще кажа. И това е... Да, така. Не знам какво да кажа друго. Аз съм DidoBG. Това е. Сега чакаме играта да се пусне. Гадно. Добре, готово. Ето DidoBG. Така. И... Добре, с мен е... Здравейте! И аз С мен е Крис и Стоян. И така. И друго, не знам какво ще правим. Аре, Стоян, влизай в това. Окей, и така, хора, не знам какво да кажа. Говори, Стояне. Как си? Добре, бе, айде да почваме. Окей, аре, почваме игра. В момента играем Майнкрафт на телефон. И... Чеса, аре, кой прави сервера? Ти. Ама аз имам някакви творчески така букуци. Оцеляване имам, творчески оцеляване. Чакай, не. Скай нещо си. Искам. Това е тъпо, нали до него играхме? Искам. И така, хора. Не знам какво да правя, влязох сега в някакъв сервер, който не знам. Какво да правя? Ще се убиваме ли? Искате ли да се убиваме? Не, нали бяхме влязли при Ендър Дракона на творчество. Ама аз не искам Фендър Дракона. Не искаш да превъртим играта ли? Не бе, човек, ние сме в творчески. Няма как да я превъртим, поне те мисля. Ще я превъртим, аз съм го правил. Но на друг Момента, ти ли снимаш? И аз снимам. Яка. Не знам какво да кажа на тези зрители. Искам да има само лайкове. Това. Крис, Стив, присъедини. Защо падате, бе? На вас ви бъга. Знаех си, излизам от този сервер. Той да е гадния на света. Излез. Това е ужасно. И какво да кажа на зрителите? Само лайкове. Искам Ударете един лайк, ако искате. още клипове. Ако искате, ударете един лайк. Аре, в ония сервер, в който бяхме влезли. Моя свят. Искаш да бъдеш в мината ли? И да, хора, не знам какво да кажа. С мен е Стоян БГ, Крис БГ. Аз съм и... без БГ. Добре, така. Аз съм DidoBG. И какво ще правим? Влизаме в сервера. Малко гадни работи имаше. Как се стоя? Диане, влизай. Диане, влизай. Да, бе, влязох. Аре, ти... Аре, по-бързо. Окей, айди. Добре, вече сме в мината. Гадно, тук където бяхме паднали, Крис. Да, вече направих стълби. Къде си? Виждата? Направих стълби. Ще се изкачим. И не знам хора какво да кажа. Готово! Ето стълби. Само лайкове. Ето готово стълбичко. Стана ли? Да, стълби. Язе. Качихме ли се, бе? Да. Ако искаш това... Зомби! Крипър! А не това зомби! Убивам! Fuck you! Убихте ли го? Можеш ли да използваш каменния меч? Аз, добре човек, аз тъмно не виждам. Телефона ме е пукнат, нищо не виждам. Да се Да отиваме седна. при трите крафтинг тейбъла. Вие къде сте, бе? Вече 4 минути, но малко е. Какво ще правим? Ето ги трите крафтинг тейбъла, значи сме били тук. Елате Да. при мене. Ела, къде стоям? Стоян БГ. Ехо, Стояне. Стив. Какъв виж този звук? Някой те удра. И Стояне е с нас, хора. Не знам какво правите и това. Само лайк е.